тук става голяма гонитба, значи, какво да ви кажа, не ама аз съм с 120 км, те спред мене не мога да ги стигна двамата. Пак зад мен един тук се натиска, иска да ме минава, ще му изредат, аз не знам вече с колко километра може да се кара в... Нямам думи, бей! Полека карайте, хора! Ето, то ще ме минава. Да, километра на мен 120, аз съм в нарушение, добре. Ама искам само другите хора да видите какво става. Какво минава вече? Янко, карайте, момчета, карайте. Така. Оня със средното 140 км кара минимум, то с Волвото, то с пикапчето и той с 130. Защото аз свъря с 120 на 2800 оборотчета. Интересно карате с момчета еха. Защо правите то с този пикапче? Те са безсмъртни. Тройката безсмъртна. Интересно, а? Ще има някъде нещо.